Здравейте и добре дошли в днешното видео, в което ще отваряме заедно с вас мистериозна кутия, но тази мистериозна кутия не е каква да е, не е от тези, в които може да ви се паднат две спирали, две червилца, палитра, фондютен и така нататък. Да, не е от онези по-обикновените. Тази мистериозна кутия аз поне съвсем спокойно мога да нарека мистериозната кутия на звездите. Каква е причината за това, ще разберете малко по-нататък във видеото. Не знам откъде да започна точно днешното видео, защото искам да ви кажа страшно много неща. Не знам също така дали сте гледали и предишното видео, което качих. Беше отдавна, може би преди 8-9 месеца, с подобна мистериозна кутия, която обещава айфони, таблети, пари и какви ли не неща. Ако не сте го гледали, ще бъде оставено долу в описанието. Тогава след самото му заснемане бях много разочарована и много ядосана, защото буквално бях излъгана. В самото начало, още когато всъщност си получих кутията и още преди да я поръчам, знаех, че вътре няма да има такива големи награди, но очакванията, които имах аз тогава, е, че нещата в кутията ще са поне на стойност 40 лева. Той ще се приближава до стойността, която аз съм заплатила, а именно 50 лева. Това всъщност не беше така и вътре в кутията имаше два артикула, които бяха на не по-висока стойност от 5-6 лева. Но след като качих видеото, наистина останах много щастлива. Видеото събра доста гледания, доста коментари, много лични съобщения получих. Много хора от вас ми споделиха техните истории за това, че те са си поръчали кутии. Много хора ми споделиха, че в техните кутии за 50 лева е имало китайско кабелче за iPhone, което в AliExpress наистина струва 50 цента макс долар. Наистина, даже долар е прекалено висока цена за това кабелче. Много хора пък ми писаха и ми благодариха, че съм заснела това видео, защото са си мислили да си поръчат такава кутия и аз едва ли не с моето видео съм ги разубедила. Получих също така много съвети как трябва да постъпя. Много от вас ми писаха да пиша на господаря на ефира и аз всъщност това направих. Изпратих няколко имейла до господаря на ефира, като им прекачих цялото видео, прекачих им снимки с информация за изпращач, откъде се изпраща, телефони, абсолютно всичко. Прекачих им също така линк към самото видео, за да могат да влезнат във видеото, да прочитат вашите коментари, но 8-9 месеца по-късно аз нямам никакъв отговор от господаря на ефира, което не знам какво означава, може би правят само платени репортажи. Имаше съвети също така да се обърна към полицията, да подам жалба, но аз прецених, че не ми се занимава, а и няма смисъл. Един път в живота ми, между другото, ми се е налагало да пусна жалба и то, повярвайте ми, за далеч по-сериозно нещо от тази мистериозна кутия, от това, че съм се набутала с 50 лева и резултатите не бяха на лице. За съжаление, живеем в една такава държава. Затова прецених, че не ми се занимава с полицията, нямам времето да се занимавам и това, което ще спечеля аз е само единствено нерви, затова полицията отпадна като вариант. Нека сега набързо да ви разкажа какво ме подтикна да поръчам тази кутия и отново да дам 50 лева, въпреки че аз съм убедена какво се случва тук вътре. Убедена съм почти какво ще има вътре и че да, съм се набутала. Преди няколко дни, няколко звезди в Инстаграм, но като казвам звезди, абсолютно спокойно мога да си ги поставя в кавички, защото това за мен са фалшиви звезди. Публикуваха сторита, че са спечелили айфони от точно тази въпросна кутия. Бяха много щастливи, караха хората да си купят мистериозни кутии, да последват въпросния профил в Инстаграм, който между другото днес вече е изтрит. Обяснявам си го, че хората си поръчали мистериозни кутии, видяли са, че няма нищо, което да е на висока стойност в тези кутии и просто са докладвали този профил. Не знам каква е причината, но аз имам някакви скриншоти, съм си направила още преди няколко дена, така че ще ги прекача в видеото, за да ги видите. Какво всъщност така ми преля чашата? Диона, най-вероятно знаете коя е Диона. Диона е момиче, което аз страшно много харесвах и подкрепях. Срещала съм я на живо и наистина много я подкрепях, но последните няколко постове за мен са някакво такова падение и особено това, когато обяви, че е спечелила iPhone и агитираше хората да си купят мистериозни кутии. Това просто за мен беше ужасно гнусна постъпка, защото много хора не осъзнават, че всички тези последователи, които имат всъщност отговорност, т.е. Диона има 150 000 последователи в Инстаграм и това са наистина 150 000 отговорности. Не знам как
не знам как можеш да си позволиш и то когато си толкова популярен да подведеш толкова много хора. След като всъщност видях сторито на Диона, публикувах мое стори, в което беше като някаква нападка към нея, но наистина страшно много ме изнерви това, което тя направи. Но след като публикувах моето стори, бях нападната от малко по-маничките от вас. Ти откъде си сигурна, че Диона наистина не е спечелила iPhone и ни лъже и така нататък. Реших да изтрия сторито и да поръчам една мистериозна кутия и направо да заснема това видео и да ви разкажа всички тези неща. Писах на Диона на лично съобщение, но до днес нямам абсолютно никакъв отговор. Откъде съм сигурна, че това е измама? Първо, този въпросен профил обещава, че всяка втора кутия печели iPhone. Защо? Защо всяка втора кутия да печели iPhone? Какво тези хора ще купуват iPhone-и, ще се набутват и ще ги подаряват на вас? Това е абсолютно невъзможно. Друга причина е, че вече горе-долу от една година снимам видеа. Отворила съм много такива абонаментни кутии, всякакви кутии и съм получила страшно много предложения за спонсорства, за това да ми изпратят пари и аз да обявя, че съм спечелила дадено нещо, че дори да заснема цяло видео. Разбира се, такива видеа, такива сторита никога не е имало от моя страна, защото не бих го направила, честно казано. Това всъщност беше и причината да дам отново 50 лева и да заснема това видео. А сега стига вече приказки, защото може и да съм ви отекчила. Мисля, че е крайно време да отворим кутията. Ето вижте, турбичката е абсолютно неотваряна. Сега представете ли си вътре да има 1000 лева? Съмнявам се. Отварям кутията. Ето така изглежда кутията. Ето тук е инстаграмът им, Mystery Box Dolna Shop. Може да видите. Абсолютно обикновена кутия. Това струва 50 лева. Сега ще ви покажа първо на вас. Ето е кутията от вътрешната страна. Нека да видим какво има вътре. Както виждате, това видео не е отрязано. Старая се да го заснема на едно. Какво е това? Така. Вътре има в кутията 2 калъфа за телефон, които са различни. Не знам поне защо не си правят труда да питат хората какви телефони имат. Ето го. Така изглежда. Това в AliExpress струва $2. Наскоро си поръчах калъф, така че със сигурност ви казвам. И това е другият калъф. Ето така изглежда. Мисля, че сами се обещавате. И тук има още нещо много мъничко, което е запечатано. И сега ще видим какво е точно, защото не съм сигурна. Отваряме го. Честно ви казвам, това не знам какво е. Има камъче. Прилича на малка обичка, но не е обичка. Ако знаете какво, оставете ми коментар под това видео. Ами, няма да се ядосвам в днешното видео, няма да го правя като предишното такова видео, защото аз съм си пределно наясно какво се случва с тези мистериозни кутии. Това е всичко, което има в мистериозната кутия. Това камъче и тези 2 калъфа, които са абсолютно различни, дори не са за моя телефон и не знам какво ще правя всъщност. Как да завърши това видео? Не си давайте парите за подобни неща. Не си давайте парите наистина, защото няма смисъл. Много ще се радвам да споделите това видео, много ще се радвам да оставите коментар, много ще се радвам, ако и вие сте си поръчвали да споделите вашата история. Много ще се радвам всъщност, ако някой от вас е спечелил нещо, да го напише долу в коментарите, въпреки че наистина се съмнявам. Но не си давайте паричките, много ви моля. Давам ви абсолютно приятелски съвет. Няма да спечелите абсолютно нищо стойностно, няма да спечелите нищо, което да се доближава до стойността, която вие сте платили. Най-малката причина за това е, че тези кутии се изпращат от частни лица, не е фирма и нещата стават наистина доста сложни. Това всъщност беше и всичко за днешното видео. Надявам се то да е било наистина полезно за вас. Харесайте го, оставете коментар, споделете го с приятели. Благодаря ви, че останахте с мен до края. Ще се видим съвсем скоро. Чао!